бързо. Не, колкото повече толкова. Уважаеми зрители, гост в студиото на След закуска е един младеж от Велико Търново, който е поет, писател и драматург. Една душа с много сила, един войствен дух с много победи. Само част от определенията, с които можем да опишем 21-годишния Александър Петров. Впечатляващи постижения на младеж, започнал от нищото, преминал през изпитания, на които мнозина са се провалили. Добро утро и добре дошъл в нашето студио. Добро утро. Едва 19 годишен, вече си написал над 100 поетични произведения. Как започна всичко? И малко преди това да се представиш на зрителите с какво се занимаваш, откъде си. Представянето беше доста добро и мисля, че няма какво повече да кажа. Всичко ще се разбере по-нататък в разговора. По принцип не съм от Велико Търново, по принцип съм от едно село, което е близо до Козлодуй и Златия, и на първи въпрос как започна всичко. Всичко започна точно там и това е един от първите ми съзнателни спомени в живота. Там имахме един хладилник, той беше някъде толкова висок и аз бях толкова нисък, че трябваше да се надигна над хладилника, за да видя телевизора. Там имаше един човек, който пее. Не знам какво предаване е било това, но човека пееше и хората му пляскаха и се радваха, и тогава по-скоро го почувствах, отколкото си помислих, че искам това. Това е, което искам да правя. Искам аз да съм на сцената, искам хората да пляскат на мен, искам хората да се радват на мен. И оттам вече започна всичко. Но това не е била някаква цел, която да си поставям. Все пак аз съм бил по-нисък от хладилника. Не е цел, която да си поставя и да следвам. Всичко започна малко по-късно, когато бях на 5 и се научих да чета. Тогава наистина ми хареса. На 5 години си можел да четеш? Да, четях като първокласник, а във втори клас учителките, понеже им се струваше впечатляващо, ме изпитаха и установиха, че чета като четвъртокласник. Защото аз научих да чета чак втори клас и затова ми стана интересно. Добре? Ами добре се развиваш. И тогава вече започна любовта към литературата. В трети клас се появи мечтата да напиша книга. В седми клас започнах с поезия и предимно рап, но всичко започна с едно стихотворение Левски, което е доста патриотично, но то не е толкова добре оформено поетично, като ритъм и така нататък. На 19 вече изпълних мечтата си да напиша книга. Тогава вече бях написал повече от 100 поетични произведения, както стана ясно. Да, както и аз предварително разговор. Да. 100 поетични произведения, едва 19 годишен, не е малко просто. Защо наричаш поезията си мотиваторска? Защото наистина е създадена да мотивира. В началото я пишех, за да мотивирам себе си, защото наистина имаше доста тежки моменти, в които се нуждаех от мотивация, но в последствие излезе, че други хора също им действат по този начин. Когато чуеха мой текст, независимо, дори да е текст на песен, само прочетен текста ускоряваше дишането, правеше ги по-съсредоточени. Виждах тази реакция и тогава осъзнах, че всъщност и на други хора им действа така. Добре, кое е нещо, което може да те накара да пишеш, кое те мотивира, какво те вдъхновява? Какво искаш да изразиш чрез твоите текстове? Това, което най-много ме мотивира да пиша... Посланието, да. Не е нещо, с което се гордея, но това е гнева. И не става въпрос за една безмозъчна агресия, която често наблюдаваме в младежите. Това е истински гняв, причинен от трудните моменти, които имах, защото по принцип не обичам такива трагични изказвания, като беше толкова трудно или нещо такова, но наистина имаше доста гадни моменти и избора беше дали да падна или да се изправя като един гневен човек, понеже доста други на моята възраст, аз не съм единствения, който имаше такива проблеми тогава, паднаха, те посегнаха към алкохол, наркотици, за да потърсят утеха и да придобият малко повече сила, но аз писах. Вместо да падна, аз станах гневен и наистина не харесах живота заради това, което ми причини. И това, което казах за алкохол и наркотиците, има една рима. Гордея се, че при тежестта на съдбата не посегнах нито към бутилката, нито към иглата. Те са за слабите, аз не съм такъв. Не ми трябват буклуци, за да се почувствам мъж. Добре. Ти пишеш ли текстове за песни? Пееш ли? Да. Предимно пиша рап, текстове за рап. Имаше доста хора през годините, които се опитаха да направят музика, да направят бит, както е термина, обаче не им се получи, а за мен моите песни са нещо специално, затова искам да им предложа нещо специално. Написал ли си вече песен? Има ли такава, която в публичното пространство вече е излязла или само проекти? Какво? Само проекти. Или работиш с музиканти?
Търся музиканти все още, защото наистина искам нещо добро, нещо, което да се върже с това, което правя. Пробваха какви ли не, някои се пробваха да направят нещо средно между хаос и рап, което беше пълен провал. Добре, сега да те върна на въпроса, не знам дали е така много личен. През какви проблеми си минал, си се изправил? Защото поезията, освен талант, тя е някакво чувство, преживяване, което човек не може да запази в себе си, иска да го изрази. Какво точно ти се е случило, ако не искаш да ни споделиш? Не, въпросът... Или през какви трудни моменти си минал? Може би, като всички млади хора, безработица, проблеми с реализацията, не знам. Всичко започна още в основното училище, когато хората не ме приемаха, понеже виж го, той слуша рап, той носи кърпа. И това въобще не им харесваше и това, че ме отблъскваха и се опитваха да ме направят като тях, да стана конформист, това най-много ме дразнеше и това наистина ме досеше, но това беше гняв, който си оставаше на листа. След това живота нанесе доста тежки удари на моето семейство, имахме доста тежки моменти, такива, в които дори ни беше трудно да се изхранваме. Помня, че имаше моменти, в които за всеки... Без пари, че... Да, точно. Нали няма да навлизам в такива подробности, понеже става дума и за други хора, не само за мен. Става дума и за семейството ми, няма да ги намесвам в това. И тогава се появи истинския гняв, тогава вече всичко приключи. Аз по принцип бях едно много такова добро, кротко момче, което не иска да се кара с никой, но тогава вече иска да се карам с много хора и наистина го правех. И започнах да работя в склад, когато бях на 16 години. Работата беше готина, 13 часа на ден, каси, кегове и така нататък в жегата. Да, наистина е готина. Добре, казваш, че другите не са те приемали, твои съученици, връстници. Защо? Те какви бяха, че не приемаха тебе? Те ми казаха, ние слушаме чалга и ти трябва да слушаш чалга. Ние пием и ти трябва да пиеш. А всъщност аз до ден днешен никога не съм опитвал алкохол, наркотици или цигари. Ти си абсолютен въздържател. Да, и това не е от нещо... чалга и от всичко. Да, точно. И това не е нещо, което искаме така да кажа, яме вижте, аз не съм опитал това. Просто няма да опитам нещо, което може да ме накара да се чувствам не на себе си. Те казват, също така, много ми е интересно, като кажат, алкохол е полезен в малки количества, той е полезно и да спортуваш, но не всеки ходи да тича или е влязъл в фитнес залата. За алкохола ще те разбера, защото аз съм въздържател. Към кого най-вече са насочени твоите послания, твоите текстове, мисли, произведения? Кой искаш да ги прочете? Това е доста... Да. Каква публика искаш да имаш? Публиката, която искам да имам е разнообразна, защото мисля, че моите текстове, дори рапа може да се хареса на хора от всички възрасти, което всъщност вече е доказано. Моите текстове, по принцип, посланията ми, имам послания, които са отправени към най-близките ми хора. Имам послания, които са отправени към враговете ми. Стихотворението не ме предавя точно такова. И между другото, с това стихотворение спорехме с мои приятели, че филмите на ужасите се правят с кръв и такива гадости, които аз между другото не гледам. И това е единственият начин да не караш хората да се страхуват. Обаче аз написах това, за да ми покажа, че не е нужно да има насилие, за да не караш човек да се страхува, и беше доказано, че наистина не е нужно. Е нужно, да. Имаш ли амбиция за втора книга и къде са публикувани част от тези стихотворения, които си написал? Да, първата книга, тя е по скандинавската митология, да кажа. Синовете на Один, тя е първата от трилогия, така че имам амбиции за доста книги. Синовете на Один се казва трилогията, а първата книга се казва В името на брат ми. Там също се засяга една от темите, по които често пише братската обич, понеже за мен това е нещо много специално. Брат ми наистина е голям пич, така да си го кажа, но ние не сме хора, които са от най-чувствителни, то братко и така нататък. Да. Ние по принцип сме си мъжки момчета, много не показваме чувства. А той с какво се занимава, къде живее? Той е в Козлодуй.